Асад Куджа, Мойдин Куджаев от Узбекистан се запътва към ринга. And his opponent fighting out of the blue corner is a boxer representing Uzbekistan, Bekzod Khamidov. Бекзот Хамидов с 9 успеха и 3 поражения на сметката си. Асад Ходжа, Мойдин Ходжаев с 26 успеха. 21 години от Фаргана, Узбекистан. Под номер 1 в тази тегова дивизия в измежду състезателите от своята държава е Асад Ходжа, Мойдин Ходжаев. Един Ходжаев, също Бекзот Хамидов и двамата от Узбекистан. Веси на него има един Ходжаев. Пробва десен апъркът Хамидов. Получава просто тежък ляв прав. Абсолютно умишлени действия на Асад Ходжа на един Ходжаев. Какво трябва да означават те и защо искам да се преборни с сънародника си? Прижат за намерената тясна въжда. Оставащи вече 10 секунди до края. Край на първи рунд. Поздрав между двамата състезатели.
наистина, както казва менеджера на Александър Усик. Финалният ден на Странджата много напомня на голяма гала вечер по бокс. Има всичките необходими съставки за това. Thank you.
боят е подновен. Последен трети рунд между Асад Ходжа Мадин Ходжаев и Бекзот Хамидов. Няма да позволи арбитъра своя воля извън рамките на позволението. Пак да кажа, че след няколко дни има турнир Дан Колов. Ако чак толкова държат двамата узбекистанци да участват, може да измислим нещо. Още един десен прав за Бекзот Хамидов в лицето на Асад Ходжа Мадин Ходжаев. Не чу сигнала на съдията Мадин Ходжаев. И дори след това не признава издъпването на опонента си към себе си. Развалиха боя двамата. Тази закачка между тях просто разваля боя в момента. Отмета точка, може би виждаме сега. Комбинация тесен, прав, ляв, прав. Тесния прав беше за загубен противника, но левият попадна в цялата. Ще държеше ръцете на Мадин Ходжаев, но погледнато от друг ъгъл, от към ъгъл, в който седята не вижда, разбира се. Бекзот Хамидов беше хванал с лявата си ръка през кръста на Мадин Ходжаев и симулираше, че не може да се измъкне ръката. Жалко, срещата до преди тази закачка между Мадин Ходжаев и Хамидов се развиваше добре. След това просто развалиха добрия тон в двамата. Предсакаха мача, така да се каже. Можехме да видим далеч по-стойностен сблъсък. Сигурен съм, че всеки един от двамата разполага с необходимите качества да достигне до финала за Купа Странджа. 15 секунди до края. Срещата, удар след гонга. Не особено спортсменски дух в този сблъсък от средата на втория рунд на там. Иначе се раздараха и Бекзот Хамидов, и неговия опонент и сънародник Асад Ходжа Мадин Ходжаев. Ще разберем кой печели. Победа за състезателя в червения ъгъл Асад Ходжа Мадин Ходжаев. Успех за него и той е шампиона в категория до 67 кг. Ето и финалните оценки. 5-0 съдийски.